Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Започваме с първата мисия, която е куриерска и днес ще завършим, както преден път казах, с глава четвърта. В момента ще превозвам Кобаши. Този човек е с азиатски произход, така като гледам името му. Оле-ле, трябва да го оставя някъде си на 5 км. Ами добре, шефе! Щом така си казал, така ще направим. Оле-ле. Тук трябва много ръчка. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Добре се справим за началото. Все още не съм загрявал, но до края ще стана бок. Вече 4 км. Оле-ле. Тук отново. Опа. Това не беше най-доброто, което съм правил. Няма значение, вече съм на магистралата. Така като гледам, доста от километрите ще ги навъртя тук. Така че няма да се усетят. Чакайте само да не объркам пътя, от това се притеснявам доста. Че най-мразя да карам на такива пътища. Всъщност това е нещо като околовръсно. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Но аз съм свикнал на тези по-скоростните пътища да си казвам направо магистрала. Оле-ле, тука някъде трябва да върти обаче. Къде? Пази се кола! Почти се мушнах под нея. Да, 1 км вече. Газа дупка, имам 18 секунди, опа. То се добавя време, когато минавам през чекпоинтите. Просто не следя какво се случва и за това. Чак сега разбрах. Мислех, че цялото е за определено време. И ето тук. Опа. Малко рано. Дръпнах. И накрая. Направих една голяма простотия. Ай, няма значение, докарах го. Хайде. Слизай, Кобаши. Звучиш като... някой салам. Ами хора, оказа се, че има продължение на мейн евента. И той, така като гледаме, свързан с бягство от полицията, трябва да бягам цели 13 км. Това ще бъде забавничко и доста дългичко. Да видим. Оле-ле! Аз направо паркирах и моята кола тук. Опа. Много проблем обаче. Да видим дали ще успя да ги издържа тези километри, защото са наистина доста. Пък и не малко полиция ме преследва. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Тук някъде ще има такива за гумите. Трябва да бъда много внимателен. Оп, ето ги! Изпълнах им се. Опа, довиждане. Приключихме с теб. Леле! Рязко натам. Тук имаме и барикади. Трябва да се промуша. Готово. Абе, аз се разкарите от мен, бе, какъв е проблема? Какво съм ви направил? Този завой го взех ужасно. Няма що, излагам се. Брей, как връхлитат! Ще си щупите хем вашите, хем моите коли. Не може ли просто да се разберем? Барикада! Пукахи гумите! What the fuck?! Тука правя малко простоти. Иначе щяха да ме спипат. Не! Добре! Направихме го! Някакво успях да се измъкна от тази неловка ситуация. Видяхте какво стана, колата ми се преобърна 1 000 000 пъти. И накрая се оказах заобиколен от полицаи, които бяха готови да ме спипат, но все пак тръгнах назад и успях да се измъкна. Това беше доста напрегнат момент. Оле-ле, оле-ле-ле. Разкарайте се от мен, бе! Какво става? Тази игра нещо много почва да бъгва, ми се струва. Колата ми не прилича на нищо. Мазало е! Не знам ако оцелея до края с тази кола, ще бъде много хубаво. Аз минавам през всякакви пътища. Не.
Не. Трябва да дристна тук и този див се оказа фатален. Ама не за мен обаче. О! Оп! Горе-долу я задържах. Пич, какво правиш? Гледай къде ме хвърли! Оле-ле! Добре, поне ми е разпала на колата. Красота! Вече съм с нова кола. Имам и време. Там тези се сблъскаха. Их че сте нагли, бе! От всичко искате. О, не. Това търсе ми е доста познато. Този тук завой го мразя. Взе го и то малко напряко. Продължавам надолу с пълна газ. Оле, трябва на другата страна да се завива обаче. 3 км. Наистина ще се измъча доста. О, клав на срещното. Завивай! О! Как само им се измъкнах! Минах между тях. Опа. Тук обаче си взех целувката. Колко още 2 км скоро ще ми изгубят. Газ, да не ме достигат. Леле, малък, скалите! Стой! Да не изпадна. Хайде бе, губете ме вече! Ето тук май. Опа, вече почеха да се отказват. А така, това да се чува. Ама нещо другите продължава да ме преследват. Айде пичове, ами в този тунел би трябва да се отказват и това ще бъде малко дебилно. Я да видим. Да, точно така. Ето че ми се изплъзнах. Леле! Много се върти това чудо, бе. Еми, най-накрая го минах за 4 минути и 54 секунди. Наистина. Това беше доста трудничко, но успяхме да се справим, да видим и картичката. Мисля, че няма да се налога да използвам. Да, точно така. О, това беше последният квест от квестлайна. Прекрасно! Започваме нова глава. Ето ги новите кули. Тази си нямам идея каква е. Ламбо, ама доста старичко. Кое е това чудо? Ягуарче. И ще има ли още една? Не. Ето че сега имаме и една от основните мисии, като тя се казва Party Time, така че със сигурност ще бъде нещо забавно. Да видим. Охо, имаме Car Meeting. Или ще има състезание. Ето че тримата герои вече са се събрали. Охо! Тази пък! Смешка! You're afraid. All that money and power and you're terrified it won't be enough to stop me. Точно така. You understand? Накрая ще загуби, то се знае. Искам да я гръмна лично. Just as identified. Да видим какво ще ни предложи Лина. И о-о. Имаме G-класа. Вау, цялата златна. Няма да бъде зле да си я взема за себе си. Искам и това. Даже това го искам повече. А може ли аз да избра? Може ли аз? А така, идвете! Красота! Ще крадем! Ами, захващаме се за работа. Имам 3 км, които трябва да измина за минута и нещо. Охо! Леле, много трафик за през нощта, бе. Оп, ето че вече съм тук. И скокче! Уху! Леле, приземявам се направо вътре. Хе-хе. Така. Взимаме G-класата. И... пичове! Довиждане! Това пепче вече е мое! Хе-хе!
Уоу! Поне веднъж в живота си ще знам, че съм карал G-класа. И то златна. Мале. Ама това нещо завива доста трудничко. Все пак е доста тежко. Джип. Олеле. Колко имам? О, само 11 секунди! Демит! Много малко време, бе! Защото аз не трябва да правя никакви грешки. Уоу! Не, това наистина ще бъде трудничко да се измъкна. Все пак напредвам с прогреса в играта и нещата стават по-труднички. Джъмп! Ехе, аз минавам през абсурдно всичко. Завивай! Давай, нитро! Ехе, аз почти до чекпоинта скочих. Завай! Защо имам толкова малко време, само не мога да разбера. 200 метра! Еми, все пак успях да се справя. Сега е време да вземем и ламбото. Охо! Сега ще бъда с Джес. Ето я и нея. Активираха се някакви аларми. Опа! Джес оставя Тайлър и Тайлър си взима ламбото и... Бай-бай! Да видим това нещо колко е бързо. О-оу, ще ми се наложи да бъде бързо, защото... Стия полицай, але аз ще го докарам потрошено. Такова чувство имам. А, само 2 км. Газ до дупка! Еха! Е, стига бе! Защо ме засичаш сега, а? Газ! Леле, акселерейшъна му е брутален. Харесва ми. Искам да си купя ясено такова. Скоро! Бе... Как може да бутате такава кола, бе? Не мога да ви разбера, бе, полицай. Какво не ви е наред на вас? Гери, откъде ме кара да минавам? Ооо! Той скок беше много мизерно направен. Стой! Тази кола не е за такива пътища, бе! Тя не може да завива! Плюс, те си ме блъскат от всякъде! А, е това е вече! Газ! Гледай! Вай! Назад! Как ме блъсна само, за кова ме направо? Еми... Тук финишираме. А, изведнъж изчезнаха. Ха-ха! Наистина нещо доста бъкчета. Ле. Това сигурно беше Мак, да. Охо, сега трябва да кача и ламбото. И сигурно ще управлява Мак. Да видим. Ехе. Като на филмче. Дап! Уоу! Това ще бъде яко! Газим ги! Абе, защо камерата е толкова шитава? Това чудо се управлява наистина доста трудничко. Едва набира. Абе, много коли ме преследват, бе! Разкарайте се от мен! Колко ще трябва да бягам? 800 метра? Нещо хеликоптерче, какво ще ме вземе? Интересно. Много ми е чудно как ще се измъкна от тези. Почти стигнахме. Ех, колко е лесно да може с колите така да минавам през барикадите. Не ги усещам. Еми, ето го и поинтът. Да видим. Уоу! Ето я и Джес. Сега може би с нея ще се наложи да бягам. Точно така. А, малко е. Само 1 км. Добре. Бързо ще се изплъзнем. По принцип, повече време го правят, пък... Леле, през какво минах? О, не, сега след този стенематик, колата ми ще се разбие някъде! Точно така в тази стена. Много мрази, когато става така. Но, това не зависи от мен.
200 метра. Ето го и моят поинт. А, чакай бе! Хи-хи! Мак помага в този случай. Сега с кой ще продължа? Май с никой. О, не. Отново сме с Тирчето. Тирче Пауър! Let's go! Бум! А, мога ли сме на камерата? Така. А, така е по-лесно. О, не! О, не! Опитват се да ми счупят двигателя! Не виждам нищо. Добре. Малко се поосъзнах. Това беше напечено, за една секунда бях изгорял. Еми, минахме и този поинт. И какво сега, бомба ли ще гръмне? О, не. По-скоро ние ще им хвърлим бомбички. Три, две, едно. Раздруха! Довиждане! Довиждане! Направо ги потрошихме. О, отлучиха се и нови колички. Астън Мартин. Следва Нисан GTR! О, мечта моя, здравей! И третата... тази как беше бе... Да, шевролетчето. Оф, забравих го. О, още една! Четири коли! Porsche 911, красота! Хора, до ще приключвам с този клип. Искам да ви кажа да не забравяте информацията от началото на клипа. Освен това, надявам се той да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите и долу в описанието. Поръчах ги, бай-бай!